Сега, броени дни до новогодишната нощ, в която гърмежите от пиратки и фойерверки ще превземат небето в цялата страна. Как празничната заря обаче да не се окаже причина за посещение в спешното? Как да избираме и използваме пиротехниката? Румен Бахов сега ще включим отново на живо с демонстрация и съвети за безопасен празник, понеже това е най-важното. Добре утро отново. Не знам дали си изстрелял тези ракети, които бяха зад гърба ти, или те първа предстои. Ади, здравей, още веднъж доброто, но още веднъж на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Да, това е, уважаеми зрители, ракетата. Една от ракетите, които бяха зад гърба ми. Имам удоволствието още веднъж да кажа добро утро на Емил Йорданов, който е експерт пиротехник. Добро утро още веднъж. Добро утро. Моля ви, вече знам, виждам и публикации в различни сайтове. Всички очакват да разберат, що за ракета имаше зад гърба ми. Както се самоопределих на шега и с ирония, насочена към самия, към мен, като младия Рамбо. Но както каза Ади, за да няма посещение в ортопедии и други специализирани медицински звена, и тъй като интересът към този тип съоръжения, наречени ракети, е голям, господин Йорданов, нека да обясним. Тази ракета задължително се слага в тръба. Защо? А не се забива в пръста. Защото тя излиза с пръчката, която служи за баланс. Тази пръчка не се забива в земята. Много важно уточнение. Другото важно е да е здрава, да не е щупена, да не е извадена от ракетата, трябва да е стабилно в нея, тъй като тя служи за баланс и ако е без нея, може да литне на където си пожелая. Може да обиколи целия ви апартамент. Моля ви, нека да сложим сега тази ракета и да покажем. Нека всички, които гледат сутрешния блок на Нова, да видят как безопасно се борави с тези пиротехнически съоръжения тип ракета. Да, тук има етикет, инструкция за безопасност, която задължително се чете. Сега вие сте на ход. Така. Свалихме предпазителя. След което запалваме фитила, като не се доближаваме в близост до изделието. И сега се отдалечаваме, защото това, което ще видите, трябва да става единствено и само... Да. Ами ракетата замина някъде към Люлин. Да. Поздравяваме Люлин, тя се взриви някъде над Люлин. Господин Йорданов, това е безопасният начин за изстрелване на ракети. В тази тръба, повтарям още веднъж, и за нищо на света не ги забивайте в земята. Точно така. В кух обект не забивайте никога в земята, тъй като може да избухне на земята. Сега, вие в ръката си държите нещо, нека камерата да покаже. Не дръж в ръка. Не дръж в ръка, повтарям. Не дръж в ръка. Трети път повтарям. Защо да не държа в ръка? Така. Това изделие трябва да се забие в земята или да се завърже за друг неподвижен обект. Също така може да се постави в тръба, както е. Има. Това е така наречената римска свещ, която също е много популярна и се изстрелва в пред новогодишните часове и по време на кулминацията. Какво правим отново? Значи, прочитаме инструкцията, няма деца наблизо около нас, всички са напълно трезви. Четем инструкцията, спазваме отстоянието посочено на нея, което в случая е около 8 метра. Палим фитила и се отдалечаваме мигновено. Мигновено, повтарям. И гледаме какво се получава с тази... Да. Поздрав за всички, които са тръгнали. Да, за работа. Господин Йорданов, нека да се приближим. Да. Така. Това е начина безопасно да изстреляме римска свещ. Много важно е, уважаеми зрители, според експертите, поне един от компанията в новогодишната нощ да бъде напълно... Напълно трезвен. Общо взето, българина има доста голям опит и доста голяма култура по отношение на фойерверките. А, тя продължава да гърми. Тя съм изстрелила, да. Тя почти над Красно село вече гърми. Но проблема е темперамента ни и употребата на алкохол. Употребата на алкохол се явява, общо взето, около 90% от инцидентите възникват именно заради това. Употребили алкохол, превъзбудени хора, употребяват фойерверки по начина, по който не трябва. Да, страшно. Сега, нека само и аз да се покажа като малко веш материята. Това е тип конфетка. Ади, специално насочвам вниманието ти. Безопасно е това пиротехническо изделие, но то не се продава и не бива да се употребява от деца под 12 години. Ето, аз сега ще го възпламеня. Възпламених го. Абсолютно безопасно е, но пак повтарям, за деца под 12 години не се позволява. Държите в ръката си батерия, пиротехническа батерия. Аз одеве нарекох, без да искам, батарея. Да, това е често допускане, то не е грешка. Общо взето, названието оригиналното е батерия.
При нея спецификата е, че трябва да се постави на земята, съответно с обозначената стрелка нагоре, да се укрепи, да се извади фитилът настрани и без да се заставаме над нея да възпламеним фитила. Добре, сега, моля ви, нека да покажем тази картечница, за която стана дума. Това са N на брой пиратки, които са събрани в една лента. Задължително трябва да се палят на земята. Задължително на земята, както за всяка една пиратка, аз лично препоръчвам да се постави на земята и чак след това да се запали. Нека да запалим, за да видят тип картечница как действа нашите зрители безопасно. Ето, малко трудно става запалването, но пък и ние искаме да бъдем от изключителна полза. Мисля, че успяхме да запалим. Дърпаме се отново настрани. Сега какво се случва, господин Йорданов? Фитилът гори бавно. Има подобна сцена във филма, но не помня коя серия на Рамбо. Нали? Точно така. Но това е безопасният начин. Това на земята. Е начин на земята, в никакъв случай в ръце. Напълно трез човек да възпламени подобно съоръжение. Изделие. Да, задължително не употребявайте алкохол, когато ще използвате пиротехнически изделия и поставяйте всичко на земята, за да избегнете нараняване. Сега, моля ви, още веднъж да повторим. Задължително в присъствието на родители, в никакъв случай в затворени пространства. Точно така, като фойерверките от тази категория, пиратки, пиробатерии, римски свещи, са за лица над 18 години. За лица над 18 години, напълно трезви. Моля ви, повтарям го, за да не попаднете в някои от репортажите, свързани с ортопедията. И нека към края на това включване да се насочим към батареята. Тя е много популярна, но трябва изключително прецизно и много внимателно да се борави с нея. Моля ви, повтаряме го за не знам кой път, но е страшно важно. Най-важното е, поставяте на земята, укрепяте внимателно, когато става дума за по-малко изделие. Това е достатъчно голяма площ, така че не е проблем. Да. Дърпате фитила настрани, седейки отстрани, ако запалката ни запали. Ужас, не мога да повярвам. Не. Моля ви. Запалихме батареята, нека се дръпнем. Да. И сега? Сега тя почва да си гърми. Това е така наречената пиротехническа батерия, с която не само поздравяваме столичани, но и използваме възможността да отправим предупреждение към всички онези, които смятат да използват и да задействат подобни пиротехнически средства в новогодишната нощ, да бъдат много внимателни, да не употребяват алкохол. Сега, нали, напълно немислимо е подобно нещо някой да допусне, че може да го задейства в хола. Абсолютно никога не задействайте пиротехнически изделия в къщи. Дори един бенгалски огън най-удачният вариант е да излезете навън. На... Може ли вашия колега да донеса бенгалски огън? Бихте ли ни донесли бенгалски огън? Той не ни чува в момента. Батерията продължава да стреля и ракетите се носят в небето над София, но така изглежда батерията. И само се представете, за нищо на света не допускайте, че тази батерия може да бъде възпламенена в хола ви по простата причина, че и окачения таван, и абажура, и картините на стената няма да ги има. Казвам на шега, но това е съвсем сериозно предупреждение. Начин, препоръката за мен е, когато използвате и пиратки, да ги поставите на стената. Моля ви, да, нека да покажем. Това е пиратка, уважаеми зрители. Пламените. Най-обикновена пиратка, но дори и с тях бъдете особено внимателни, защото те гърмят като миниатюрни бомбички. Така, на земята внимателно запалваме и очакваме... Да, пиратката гръмна, леко се стреснах. Сега, искам да използваме възможността и да отдадем дължимото на нещо, с което аз самия съм отраснал. То е добрия стар бенгалски огън. Малко семпло метално шишче с някаква смес върху него. Така, то също не трябва да бъде използвано от лица по 12 годишна възраст. Ето. Палим бенгалски огън. Бенгалски огън е безопасен, но той е причинил немалко щети, когато неправилно се борави с него. Правим демонстрация как правилно се пали и борави с бенгалски огън. Мога ли да го държа аз, да се върна в годините на моето детство, когато обикалях укрил хата и се радвах като едно малко джудже. Нека да запалим още един. Сега да запалим един бенгалски огън, с който да поздравим всички, които в този момент отиват... Да, да. Правилно ли е така? Един от друг да ги палят? Може, не трябва да се палят няколко едновременно. Да. Но един от друг може. Така. Ами,
Искам да ви кажа, че благодаря на господин Емил Йорданов, благодаря на любезните ни домакини, че ни предоставиха тази възможност не само да ви покажем как изглеждат модерните илюминационни средства, но и как безопасно се борави с тях. Моля ви, нека накрая трите най-важни неща. Трите най-важни неща е, четете етикета преди всичко, не употребявайте алкохол, когато използвате пиротехнически изделия и не ги давайте на малолетни. Надявам се, че много точно и ясно сте чули съветите на господин Йорданов. Абсолютно. И още по-точно и ясно ще ги спазите, когато настъпи кулминацията на празничната заря. Румене, много ти благодаря, че въпреки така контролираната еуфория и потисканото цяла година желание да гърмиш с пиратки, батареи и ракети, успя да дадеш и ценни съвети за това как да внимаваме при тяхната употреба.